Предполагам, че в момента всички зрители виждат този коридор зад мен. Да, той е тъмен. И знам, че оттам няма да се появи никой, който всъщност е нормално, понеже аз живея в този апартамент и знам кой влиза и кой излиза. Но какво, ако един ден се прибирате от работа, от магазин, от футболен матч, от хандбален матч и внезапно ви среща човек, който никога не сте виждали, а той твърди, че ви познава? Или пък по-точно, какво прави един човек мистериозен? Мистериозен мъж или пък мистериозна жена, мистериозни деца? Какво означава думата мистериозен, загадъчен? На пръв поглед, нито един от моите зрители не може да отговори. Или поне ако вие можете, бих се радвал да видя вашите коментари. Именно днес в този видеоклип, приятели, ще чуете историите на много загадъчни жени. И съм сигурен, че по-голям процент от тях не сте ги знаели. Аз съм Айхан Инфая, приятели, и добре дошли в моят YouTube канал. Качвам по 3 видеоклипа всяка седмица. Ако желаете да не ги изпускате, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Абониране с камбанка, един лайк на този видеоклип и един коментар. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Може да влезете в историята за своите изключителни постижения или подвизи, но дори човек, чиято съдба е неизвестна, може да стане известен. Главният герой в това видео е точно такъв. С вас е Айхан Инфая и днес ще ви разкажа за най-мистериозната жена в историята. Жената от Издал. Има много мистериозни хора, на чието съдби експерти и учени все още гадаят. Но жената от Издал е специален случай. Те са кръстили така жената, чието тяло е било намерено през ноември 70-та година в норвежката долина Издал. Наблизо полицаите са открили празен пакет, сънотворни лекарства, бутилки алкохол, 2 подаръка с миризма на бензин, сребърна лъжица и напълно разкъсан паспорт. Но служителите на реда не са успели да идентифицират жената. Полицаите също са открили 2 куфара в близост до един от складовете на ЖП гарата. Там се оказали дрехите й, които всъщност са били изрязани, комплект сребърни лъжици, перуки, няколко чифта очила и тетрадки с мистериозни цифри. Експертите са успели да разгадаят само част от шифрите, поради което разследващите са стигнали до заключението, че мистериозният непознат човек е пътувал по света по 9 различни псевдонима. През 2018 година учените са направили изотопен анализ на зъбите на жертвата. Резултатите са разкрили, че през своето детство жената е живяла в Германия, а след това се е преместила във Франция. Благодарение на анализа, изследователите най-накрая са стигнали до самоличността на жената и техният успех стига до тук, но все още не са успели да достигнат до роднините на жената. Според една от версиите, тя е можела да бъде шпионин и именно заради това са решили да поставят край на живота й. Агент 355. Шпионите винаги притежават нещо мистериозно. И този агент е чудесен пример за това. Това е другата мистериозна жена, живяла няколко века преди тази жена, намерена в Норвегия. Агент 155 или Лейди 355 е кодовото име на жена, която в миналото е работила за президента на САЩ, Джордж Вашингтон. По време на войната за независимост в края на 18 век истинското име на жената все още не е известно. Смята се, че агента е предоставил важна информация за британската армия, с която са се сражавали тогавашните колонии. Един от начините за получаване на информация е било чрез обикновена комуникация, където агента е идвал на партията или събирания в Нью Йорк. Те са били специално посещавани от Джордж Андре, шефът на британското разузнаване. Андре непрекъснато се е напивал и са говорили с агента важни подробности относно зоологическите градини и саботажите. Информацията от агента пряко се е предавала на Вашингтон, благодарение на която войските на колонията са успели да спечелят войната, и се смята, че благодарение на този агент е разкрито предателството на американския генерал Бенедикт Арнолд и са спасени отрядите на френския маршал. Някои историци твърдят, че този агент има почти най-големия принос за победата на САЩ във войната за независимост. Жалко, че американците не са знали на кого да благодарят. Самоличността на супершпионина все още не е установена. Според една версия, през 1780 година мистериозна дама, която е била бременна, е била арестувана и поставена в затворническият кораб, където е починала по време на раждане, но това е само версия.
Моника Либао. Сигурен съм, че всеки от вас знае миналото си. Знаете кои са вашите родители, къде и кога сте родени и кой сте всъщност. Моника Либао е напълно противоположен случай. Въпреки факта, че този агент съществува и за разлика от предходният агент, ние знаем как изглежда тя. Не се знае коя е всъщност. До 16 годишна възраст тя е живяла с майка си Бирма и баща си Пабло, но един ден разбира, че майка й преди 20 години е имала операция за отстраняване на матката. Оказва се, че Бирма не е можела да бъде майка на Моника. В отговор на въпроса на Моника, тя е отговорила, че всъщност по-голямата й сестра е родила Моника. Според нейните думи, сестра е тогава и била 19 годишна и не е могла сама да отгледа малкото. И Бирма е започнала да се грижи за нея. Но предполагаемата майка на Моника, уж сестра й, която е много по-голяма от нея, не потвърждава тази история. След което Моника е напуснала Бирма и Пабло и след години тя е намерила акта си за раждане, в който е имало много несъответствия. Появили са се различни подробности, като например Моника са е крили от полицията през детството, дори съдиите не са успели да намерят никакви записи. Самото момиче вероятно е било отвлечено в детството си. Моника все още не знае коя е тя и кои са нейните родители. Лори Ерика Раф. Подобна е историята и с нея. Никой не е знаел коя е всъщност, но това е по нейна вина. Историята започва с факта, че Лори Ерик Кенеди се е омъжила за Блейк Араф, но Лори се е държала подозрително. Опитвала се да не се появява публично. Казала на Блейк, че на сватбата си не иска роднини, а също и да отидат някъде надалеч след тържеството. Лори никога не е говорила за миналото си и в някои моменти се е държала много странно. След едно известно време Блейк е подал молба за развод, а Лори неочаквано решила да сложи край на живота. След смъртта на жената са започнали да разкриват ужасни подробности за нея. Всички отговори са се съхранявали в сейфа на Лори, който много внимателно тя е защитавала. Оказало се, че Лори не е истинското име. Жената се е казвала Беки Сю Търнър. Случаят е станал още по-сложен, когато се е оказало, че Беки Сю Търнър е загинала в пожар на 2-годишна възраст, само 6 години след смъртта на Лори. След няколко месеца продължително търсене, нейните предполагаеми родители са намерени. Те са споделили, че всъщност името й е Кембърли Маклин и е избягала от дома си, когато връзката й с новият и втори баща не е потръгнала. Но коя е всъщност Лори? Какво детство е имала и кои са нейните родители? Това явно никой никога няма да разбере. Лейди Баба. Америка познава много мистериозни личности и Лори Ерика Реф далеч не е последната от тях. Лейди Баба се смята за много по-мистериозна. Предполагам, че не сте забравили толкова високопоставено събитие, като убийството на Джон Кенеди през 63-та година. Този инцидент е мистериозен сам по себе си. Лейди Баба са нарекли неидентифицирана жена, която най-вероятно е заснела самият процес на убийството на президента на САЩ с камера. Наречена е Баба заради бандана, който е широко популярен. На една от снимките, направени близо до място престъплението, се вижда как тази баба държи камера в ръцете си. Много теоретици са сигурни, че жената е успяла да заснеме момента на убийството на президента от близък план. Най-странното обаче е, че след изстрелите жената е продължила да стои на мястото си, без да е помръдвала, след което е пресекла улицата и се е сляла с тълпата. След убийството, органите на реда са се обърнали към населението с молба да им предоставят всички любителски снимки и видеоматериали, направени през този ден. Но на нито един от кадрите Лейди Баба не се е появила. Тя буквално сякаш се е изпарила. Все още не се знае коя е тази жена и дали наистина е заснела нещо важно. Според една от версиите, ФБР все пак са успели да намерят бабата или се е заплашвали чрез репресии, че ако изрече това, което знае, може да дойде нейният край. Някой от вас има ли предположение за това каква е била тази жена? Минувач, професионален фотограф или просто обикновен гражданин? Споделете вашето мнение долу в коментарите и останете с мен до края на видеоклипа, понеже ви очакват още мистериозни и загадъчни хора. Приятно гледане! Човекът от Съмъртън. Предполагам, че все още помните жената от Издал. Мъжът от Съмъртън има подобна съдба, поради което може да се нарече най-загадъчният мъж в историята. Тялото му е намерено на 1 декември 1948 година на плажа Съмъртън в Аделаида, Австралия. Когато криминалистите са започнали да изучават телата, стигнали до зададена улица. Практически нищо не е можело да се каже за починалия. Нямало почти никакви факти. Всички етикети от дрехите му са били отрязани. Нямало документи, нямало портфел и лицето му е било гладко избръснато. Ако изотопният анализ на зъбите са помогнали по някакъв начин по делото на жената от Издал, при този случай анализът на зъбите не е дал абсолютно нищо. По джобовете на човека от Съмъртън са намерени цигари, кутия кибрид,
пакет дъвки, гребен. Били са открити също и автобусен билет и билет за влак. На пръв поглед е изглеждало, че има доказателства, но това не е било достатъчно. Съдебните експерти не са разбрали кой е този човек и патологът не е успял да установи точната причина за смъртта. След известно време делото е станало още по-объркващо, когато в един от неговите джобове са намерили лист, на който е било написано Тамам Шут, който може да се преведе като завършен или приключен. Какво е било това? Някакъв намек или съобщение? Едва ли някой ще може да ни отговори през идните години. Неизвестен бунтар. Споделих с вас, че дори човек, чиято съдба е неизвестна, може да стане популярен. Неизвестен бунтар, или както го наричат още танкиста, може да стане известен точно по такъв случай. Той е станал известен по целия свят през юни 1989 година, когато събитията, които са се състояли в Китай на площад Тяньмень, участниците в акцията са били основно студенти, които са настоявали за демократични реформи в страната. След няколко седмици действията са се превърнали в гражданско въстание, което правителството е решило да потуши на 5 юни 1989 година, като е изкарала колона от танкове на площада, при което обаче се е случило нещо много странно и в същото време интересно. Неизвестен човек се е появил пред тях и се е задържал около половин час, дори се е качил на най-близкия танк. След половин час служителите на реда са извели мъжа, но все още не се знае кой точно е този мъж. Но въпреки, че самоличността му все още не е установена, той е бил включен в списъка на най-влиятелните хора на 20 век, според списание Time. Снимката на неизвестния бунтар се е разпространила по целия свят, а самият бунтовник се е превърнал в символ на свободата и несъгласието с тиранията. Ли Цинюн. Китай познава много мистериозни личности и Ли Цинюн е един от тях. Този човек е успял да шокира света със своята възраст. Според различни източници той е живял 256 години и се предполага, че е роден през 1677 година и е починал през 1933 година. За да разберете по-добре неговият мащаб, практически той е на същата възраст, когато Петър Велики при неговото управление Русия става империя и почива, когато вместо империя в Русия цари Съветският съюз. За да оцелее няколко епохи, би трябвало да има някакви тайни и загадки. Ли Цинюн е имал едно популярно изказване: за да живеете по-дълго, трябва да държите своето сърце тихо, да седите като костенурка, да ходите весел като гълъб и да спите като куче. В допълнение към този подход към живота, той е използвал и лечебни планински растения. Най-интересното е, че няма документирани източници за неговото раждане. Официално е невъзможно да се твърди, че е най-възрастният човек в историята. Някои хора са го считали просто за мит, други пък са твърдили, че това не е един човек, а събирателен образ. Но въпреки това, много хора са сигурни, че такъв човек е съществувал на нашата планета. Каспар Хаузер. Ако Ли Цинюн наистина е бил такъв супер столетник, значи е живял по времето на Каспар Хаузер. Въпреки че тези мистериозни личности определено не са се пресичали помежду си, Каспар Хаузер влиза в историята като мистериозно заверено дете и е една от основните мистерии на 19 век. Той е забелязан на улицата на германския град Нюрнберг през 1828 година. Каспар не е можел да каже нищо на полицаите, успял е само да напише името си и на всички въпроси той отговарял или с не знам, или е казвал, че иска да стане кавалерист като баща си. Опитвайки се да разберат кое е било това заверено дете, полицията е открила 2 бележки върху него. Тъй като е бил държан в подземна тъмница през целия си живот, той никога не е напускал своята къща. На същата бележка се пише, че той иска да стане кавалерист, а втората е била написана от майка му, преди да се раздели с сина си. Жената е написала, че баща му не е жив и че тя не е в състояние да отгледа Каспар и че на 17 годишна възраст Каспар е трябвало да отиде да служи в кавалерийският полк, където е служил и баща му. Човекът е наречен детето на Европа. Бил е много затворен и странен и е пил само вода. Той е наричал хората животни, а всички животни коне. Но Каспар бързо е свикнал с обществеността. За няколко години той е усвоил няколко езика, сменил е няколко настойници и е получил много полезни умения. Може би на него не му е било писано да живее по-дълго. Въпреки това обаче, той остава един от най-загадъчните хора в историята. Дори съвременните учени, които са изследвали ДНК-то на Каспар, не са успели да установят кой всъщност е този човек. Колко от тези истории знаехте? А видеоклипа хареса ли ви? А в началото на видеоклипа ударихте ли камбанката? А лайк бутонът? А коментирахте ли видеоклипа изобщо? Ако не сте направили поне 2 от тези изброените, то момента е да го направите.
понеже, както ви споделих в началото на видеоклипа, качвам по 3 видеоклипа всяка седмица и предполагам, че не бихте искали да ги изпускате, нали така? Приятели, ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това тук е моят плейлист с всички интересни качени видеа от мен, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!